Трябва ли да продължаваме да чакаме месеци наред, години, да бъдем лъгани през избори, да бъдем лъгани през представители на бизнеса, едрия капитал в Народното събрание? Аз смятам не. И именно за това съм изключително благодарна на всички тези хора, които застанаха зад мен и които решиха, че да се правят на чисти, като се държат настрани от политиката, очевидно не е най-адекватният подход, когато не харесваш това, което се случва в държавата ти. Когато раздържавяването води до това през последните 35 години Бургас да намалее като население, областта, от 830 000 на 380 000. Това е така, процес, който трябва да спре. Повече от 50% от бургазлии вече ги няма.